Здравей, Алекс! Здравей, Ана. Какво ще приготвим днес? Домашна бисквитена торта с рикота. С рикота? Да, това е италианско сирене. Продукти, които ще вложим са рикота, заквасена сметана, маскарпоне, филаделфия, пудра захар, бисквити и мляко. А това зеленото какво е? Това е мент, ликьор. Това сигурно е за аромат? Да. Добре, и да започваме. Кои съставки ще използваш на миксера? С които са за разбиване. За разбиване, защото знам, че този модел на дипломат Брависимо има съставки специално за високо. Да. Добре. Прибавяме ментата. И започваме с главане на тортата. О, тук искам и аз да помагам. Използваме ринг, десерти, бисквити. Ринг за десерти, предполагам, за да ни излиза. Да, добре. оформяме. А млякото трябва ли да е сварено, топло? Пастеризирано мляко от ръкосът младеж. И не е нужно да бъде топло. Не, Защото съм чувала, че трябва да е топло. тази рецепта По-хубаво. не. За тази рецепта не. Добре. На колко реда ще наредим бисквити? Ние 3 или 4, според зависи големината на ринга. Ще стане на 4. А тук всъщност краищата се запълват пак с бисквита, само че е поставена в друга посока. Чудесно. И аромата на ментата идеално се усеща. Много приятен вкус. А дебелината на слоя от крема по собствено усмотрение. Кой колко, ако обичаме повече крем, повече ще сложи. Повече крем, да. Защото има различни вкусове. Тази торта не ми изглежда много сложна. Супер пресна, много бързо става и е много вкусна. И е много вкусна, да. Не, крема е много вкусна. Вземаме шоколад. Топинг шоколад. След това дървено шишче. Завършваме нашата торта. О, това е много интересно. Винаги съм си мислила, че се прави по някакъв много специален начин. Нека да отрежем на почет нашата торта. Тортата изглежда фантастично. Аз опитах един път крема, сега ще опитам цялата торта. Я да видим. Невероятна е. Невероятно. Една много бърза, много лесна и много вкусна торта. Това е нашата домашна торта с рикота. Пълната рецепта можете да намерите на Facebook страницата на Дипломат.